Здравейте! В Сърбия сме само на 30 км от границата и ще ви покажа едно от моите любими заведения. Елате с мен! Хапнахме добре и сега ще ви разкажа. Започнахме с разядки, урна без, паприка, павлаци и каймак с топло домашно хлебче. Видимо, одобрени от нас. Продължаваме с класика. Плескавица, пълнено пилешко и графче на тавче. Пилешкото е пълнено с много кашкавал, а вкуса на месото е толкова истински. Комбинация с картофите и перфектно вкусената салата, просто невероятно. Бобът е перфектен, а плескавицата мина теста на нашия най-голям хранителен експерт. А ето тук може да разгледате менюто и какво предлагат и техните цени. Десерт, торта украсена с боровинки и малини и домашна палачинка. Просто топ! Интериора е уютен, а дървото навсякъде създава фантастична атмосфера. Пространството е изключително голямо, с много маси, а езерото е навсякъде пред вас. Навън има и площадка за децата и още гледки. А на 2-3 минути можете да се разходите до езерото, да си направите разходка с лодка или просто да направите страхотни снимки. А вие посещавали ли сте го и харесва ли ви?